първото, наистина има голямо значение дали ще приемаме магнезия под формата на таблетка или локално с намазване, и ще ви кажа защо. Защото таблетъчните форми на магнезия съдържат синтетичен магнезий. Освен самия магнезий, има много допълнителни съставки в таблетката, която поставят нашия организъм в по-голям магнезиев гел. Това е, благодаря, това е естествена форма на магнезий. Това е магнезий, който е добит от недрата на земята, на едно море, което е съществувало в пределите на Холандия. Нашето тяло, нашите клетки винаги припознават много по-лесно чистите и естествени продукти от синтетичните. Така че на вашия въпрос бих отговорила, че аз, ако трябва да препоръчам магнезий под някаква форма, бих препоръчала локалното приложение на магнезия. Може би, въпреки че магнезиевия гел много добре прониква и се възприема от нашата кожа, тя го попива като нещо много приятно и много полезно за нас.